Здравейте! Сега ще ви покажа едно решение за рефлекторни фарове, за изхабени такива или фарове, от които рефлекторите им не стават абсолютно нищо, не ви се занимава да ги рециклирате. Тук има едно решение, което би ви свършило перфектна работа от към фокус, от към светлина. И е практично, лесно за монтаж, няма да се налага да се отваря фара и така по-сериозни манипулации. Така, това е моделчето. Сега ще го изкараме да го видите. Така, това е направено H7 размер. Направен е за рефлекторен фар, като размер е изключително малък. Ето за това говорим. Това е H7 кружка с вградена лупичка за перфектно насочваща светлина и перфектен лъч. Отрязва си правилно както си трябва. Като светлината от тази кружка не се нуждае от рефлекторната част на фара. Т.е. там самото рефлекторно фолио и така, то не играе роля. Как се монтира? Както всяка една LED кружка, това се издърпва, самия пръстен се маха. Това е базата за монтаж. Закачи се на фара с телче или с адаптор преходник, след което в него се монтира кружката. Ето го по този начин. Тук има едни опръстени, които оплътняват, за да може да не се мести и спомагат за регулажа на самата кружка. Като може да се върти, за да може да направи правилен лъч. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Мощността на тази кружка 55 вата, колкото и оригиналната кружка. Те са около 55-60 вата. Стандартните халогенни кружки. Нека още един път ви я покажа. Ето това е кружката. С канбус драйвер, за да не ви дава грешка, като може да го набутате някъде отстрани зад фара. Спокойно може да се затвори във фара, няма да има никакъв проблем с прегряване, с топлина и така. Така, сега ще включим това нещо, за да ви покажа как свети и като мощност какво представлява. Това е нашето решение за H7 размера. Така, само да обърна камерата. Това е напрежението 12,4. Сега като я включим, ще видите и ватовите. 4 ампера и половина, 55 вата. Ето за това говоря. Ето, перфектен лъч. Без никакво заслепяване над зоната, където е забранено. Сега ще излезнем и на тъмно, за да ви покажа там как свети на открито. Вентилатора съвсем тих. Не се чува. Ето кружката въобще срещу нея не дразни, дори и на камерата се вижда. Така, изключваме и отиваме вънка. Така, сега сме вече на по-тъмно място, за да тестваме кружките, как светят. Включваме я. Ето е, вече е монтирана. Така, пускаме я. 55 вата и гледаме напред какво се случва. Ето, това е ефект. Перфектна светлина, 6000 келвина бяло. Перфектно отсичане, все едно монтиране на прожектор. Ето от тук до там е към 100 на метра някъде. Това беше от нас за сега теста, който направихме отвънка.
Сега ще направим един тест в реални условия. Ще пробваме да монтираме този модел крушка в кемпер Fiat Ducato. Кемпер или бус, то базата е една и съща. Сега ще ви покажа. 2015 година е буса, за да видим как свети реално на пътя, монтирани двете крушки, лявата и дясната, и какво се случва в действителност на пътя. Хайде да го правим да видим. Така, сега сме в кемперчето, Fiat Ducato, базата. Така, в момента тук сме монтирали нашия LED крушки F5 на рефлекторни фарове. Както виждате, свети доста добре. Дългите са също F5 модел. Има си доста добра разлика, доста прилично свети, но както виждате има разсейки заради прекалено високата мощност на LED крушката и доста разпръсква. Сега ще тестваме нашия модел LED H7 с лупа, вградена лупа, за да видим каква е разликата и най-вече как е фокуса, какъв е крайният резултат на пътя. Така, да започваме. Значи, тук трябва да се монтира крушката. Вътре има една част, която е точно пред крушката, тази шапчицата, която ние ще изместим настрани, за да може светлината от крушката с лупичката да идва напред. Тук е по същия начин, може да погледнете. Сега ще ги монтирам и ще снимам, за да видите резултата. За да не ги примахвам изцяло, за да развалям оригиналния вид на фара. Когато взех кемпера, тези бяха и така преместени на една страна. Явно някой, като е монтирал крушката, просто ги е изместил и сега това ми дори като идея така да го направя. Просто за да не го елиминирам изцяло. Това няма да пречи на самата крушка да монтираме. Просто на една страна така ще избутаме шапката. Готови сме. Ето може да видите какво се получи. Сега монтираме нашата крушка. Така, ето е готово. Вече е монтирана. Така, това трябва да се получи. Сега ще монтирам другата и ще снимам, за да ви покажа реално на пътя какво се получава. Така, крушките вече са монтирани и светят. Ето може да видите уникално. Шегом са. Това са дневните. Сега пускаме крушките. Ето ги. Това е ефекта. Отне ни малко повече време, докато ги нагласим, регулираме и така. Имайте предвид, че тази крушка след като монтирате, определено трябва да се регулира фара, един и другия, за да могат да съвпаднат самите линии една с друга, да има синхронизация, иначе седи много грозно. Сега ние сме се заиграли малко повече и затова се получи ето този ефект. Сега извинявам се малко за шума, но е така кемперска работа. Сега ще направим един тест драйв. Това са ни дългите. Нека да покараме малко по-дълго, за да видите за какво става въпрос. Като ефект, това е 55 ватов LED с вградена лупа. Но това е ефекта. Е уникален, без никакво заслепяване, без да пречите на насрещните участници от движението. Перфектно изрязано, перфектно направено, без да е необходимо да се отваря фара, без да е необходимо никаква намеса. Даже аз ги сложих и без да свалям фаровете, който е по-сръчен. Има място, може да се справи без никакъв проблем. Мен ми отнема повече време, защото трябваше да сбутам уния шапчици, които са пред самата крушка, но се справих с това. И така, нека да видим сега за какво става въпрос. Нека да покараме малко, да загреят крушките, да се стигнат работна температура. Светлината е супер за тези, особено за тези, които имат проблем с фаровете, с рефлекторите. Тук нещата се оправят изключително бързо и ефтино, бих казал, защото трябва да рециклираш фарове. Само едно отваряне на фаровете и сваляне излиза колкото цената на крушките. Или ако трябва да взимаш фарове втора употреба или нови, става още по-скъпо. Чакай, че някои много бързат. Така, спирам ги. Това е без. Това е с.
ефектът е изключително задоволителен за мен. Имайте предвид, че ние имаме кружки много по-мощни от тези, но те са без вградена лупа. Сложили ги на рефлектор, светят 2 пъти по-силно, но и дразни много повече. Трябва да пусна фаровете надолу в земята и дори тогава пак дразна, защото има една част от рефлектора, която по такъв начин осветява, че тя не може да се фиксира, не може да се регулира. Светлината, лъча слиза надолу, но тази част, която дразни, пак си остава. И не е това, което трябва да бъде. Нали? Аз поне не бих карал така. Карал съм, дразнещо, мигат ми постоянно и не ме кефи. Сега при положение, че може с този вариант се оправят нещата, най-вероятно просто ще сложа капачките и ще го оставя този модел за мен. Като кружки, нали, има предвид. Така, сега тук. Тук обръщаме. Ето може да видите как отсичат. Аз дори не съм ги правил на стена, правя ги на пътя. Може да видите, че горе-долу съм нацелил двата лъча. Това са дългите. Дългите са F5, 120 ватови, 60 вата на кружка реални. Пак са без грешки, без никакви проблеми. Те са с 2 години гаранция. Има ги в нашия сайт, може да ги видите, да ги поръчате оттам или по телефона, който сме оставили към видеото. Значи същите кружки ги има и за H4 размер. Те са малко по-големи и малко по-мощни, тъй като там са къси и дълги на едно. За тях те ще са в отделно видео. И най-вероятно ще ги монтираме на друга кола, просто пак е така да пробваме какво се получава, да може хората да знаят, нали, какъв ефект да очакват. Ето сега спирам и показвам за какво става въпрос. И най-важно, срещу фаровете, като се погледне отпред, въобще по никакъв начин това не дразни, тъй като самата светлина дори не достига рефлектора. Може би, ако погледнеш отпред, може човек да не забележи, че са включени фаровете. Освен ако не гледа точно в лупичката, не мога да забележи. Ако търси светлина от рефлектора, абсолютно по никакъв начин не си лича. Сега ще си спрем тук някъде, да може да погледнем за какво става въпрос. Тъй като отпред не сме го снимали все още. Така, спираме тук. Така, взимаме сме, нека да проверим. Ето го. В момента така изглежда, че все едно са пуснати дневни светлини. Вижте, фара свети, но въобще този лъч го няма, който е дразнищия. Имам предвид ето този. Ето може да видите за какво става въпрос, когато дразни, си дразни. Ето тук някъде е точката, където почва вече да свети. Дразнищ. Но над нея няма абсолютно нищо. Ето. Тук дразни, а тук все едно са пуснати дневни. Качваме се.
Както може да погледнете, дори хората с движещите колела въобще по никакъв начин не ги осветявам. Иначе им се виждат лицата, светват от всякъде. Но при това положение не е така. 120 лева кружки няма какво повече да искаме, пак казвам. Но в пъти по-евтино от рециклиране, оправяне на фарове и така. За тази цена има и по-мощни кружки, но казах ви преди малко. Тук историята е друга. Това е от мен. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Какво точно се случва? Това беше Fiat Ducato 2015 година. Имайте предвид, че този същия фар се монтира и до ден днешен. Просто има една LED лента, но самата рефлекторна част е абсолютно същата, така че всичко, което е след 2012, 2010, 2012 би светил по този начин. Тъй като до последните, до 2025 които са, всичко ще е по този начин. Както и на повечето коли с рефлекторни фарове, значи най-важното, което трябва да гледате е стъклата отпред. Там е важно да е почистено, да е полирано. Самите пластмаси доста оказват влияние върху светлината на пътя. Това се решава с полиране или с... да, най-вече с полиране. Стига да не се изгорели отвътре, тогава по-сериозно вече като играчка, като работа по-сериозно, но това е. В повече случаи едно просто полиране отвънка за 30, 40, 50 лева би свършил перфектна работа. Това е от мен. Надявам се да ви е било интересно и така. Чао и до нови срещи!